Тази нощ! И така, тази не дори ли ще случи фотове, издатите... Не, не е тук, не е там, от бабата. Това са хората от Русе, има от Шумен, има от София. Ма първо ти е там. Добре дошли, добър вечер, се ми го познавам. Кажете си някакво да може да ви съобщаваме. Ой, добре. Така, следващите, тук не е свата. Нека ви не може при свата, бе. Добър вечер. Добър вечер. Това ми на Дягот. Това е Дягота на Бойска. Да си оправиш малко гласа. Добре. Той даде го видие да си оправя малко гласа. Благодарим много. Сега да видим какво може той да даде за малко сенецо. Какво ще ви пожелай, Марко? Значи пожелавам... Сладко сенецо. Може да го кажеш първо микрофон. Първо поздравявам... Кажи го ти по микрофон, да? Сватовите. Замик. Поздравявам сватовите. По-близо. И така, също така, младежите си да са живи и здрави. Всички присъстващи. И всички присъстващи в заведението, най-вече кръстниците. И тя ги поздравявам. Да си ти хубав печат. Така, желанието на дялото е кръстника, кръстничката, дупа да изявят, да изявят на тазина с един хубав ключък. Бабача! Първочало да, дялото 50 евро за малко. Бабача! Ключика, бабача! Ключека! Ключека на бабача! Бабача! А, боже, да е кръстника! Всички готови на ръчо! Чакай, искам мага медая. Той дава още 100 лева за малко съвет, но става общо 200 лева. Той иска. Така, че ще ги чека. Мага медалец. Специално за светицата, за рождение. Специално за рождение. Мага медалец. Y me tuve para acá.
на всичко. И така, 50-ти плюс на милиона. Благодаря. Нека да ги зад. И продължаваме още. Още 100 лева. Дявам на бутата 300 лева. С кичека. С кичека. С афиаците. Добре дошли. Вие с кичека. Генералския кичек, айде. Кой кичек искате? Добре. Генералския. Добре. За тях специално генералския кичек. На нейна сметка има вложени 15 000 евро, когато на фонд 18 години мога да си ги вземе. Като навърши 18 години? Парите. Лично от майка й. Така, парите са лично от майката на булката. 15 000 евро има внесени във банка, които може да си ги вземе като навърши 18 години. Така. Кога да навърши 18 години? Другата година. Добре, година ще имаме сватбата на декември месец. Джексън и баба Мима дават 50 евро за малко семейство, да ги са живи и здрави. С варненския кючек да поиграят всички. Специално с варненския кючек.
Варненски кючек специално. Рецептката на булката, кало, бите менушка, дават своя много за него. Железара! А той може да дава всичко на кало. Железари, мали гади, железари, бизнесмени. Нека да се обърнем към камерата, да я не взимам. Така, хайде да слушаме. От първата предложенка на Булката, на Колю дъщеря му. Фанито. Фанито, да? Фанито. Стоя. Кечека, бе, никакъв предложението. Айде, кучек. Стига, бе. 200 лева дава Булката. 200 лева не пускат кичек. 200. Малко по малко ще им дава. Ручен за Булката специално за тях. По малко по малко. We'll be right back.
Аристо. Аристо казва, за всички присъстващи да се чувстват поздравени, като им пожелават да са живи и здрави. Един хубав кючек за тях и той дава една сума за младото семейство, тя е 150 лева. Пожелаваме на Аристо да къде е жив и здрав. Не знам дали има съпруга или няма, ако има, ако няма да се вземе. О, има много. Нека да са живи и здрави всички, цели му хрен.
Значи приятели сме на булката на майка и... Така. От приятелите на булката... 200 лева. На майката на булката, приятелите дават 200 лева за малко семейство. Са живи и здрави, един кючек да изиграят от нас. Пожелавам ти да са живи и здрави, да изиграят един кючек, който му се играе. Той е... И за това с малко в момента тук. Да, просто да ни станат за впечатление. Нищо няма значение, няма смисъл да се оправдаваме, който е дошъл, който е дошъл, нека да изчисти здраво. И така, ние се продължаваме в сватбата, след един същи ден, що ми направена, няма... Живи и здрави да се научите всички. Живи и здрави да са всички! И така, продължаваме с даряването. Дора и Данчо, те са в Германия, дават 100 лева за младото семейство. Добре, те са на морето. Дават 100 лева за малкото семейство. Нека да са живи и здрави. 10 точки за оркестъра. Един хубав кючек за тях на ба. Девятка. Айде! Така, Малина и Асен, те са с един, само да го покажа, може ли е този списък? Дай ми го тук. Вижте, човекът, на който сватби не е бил тук, се е направил списък. Това е много важно нещо, се е направил списък. И първата в този списък е Малина и Асен, това съм аз. Не бяха на сватбата ни, която беше на 10-ти, мина. Така. Те дават 50 евро за младото семейство. Нека да са живи и здрави. Айшето и Красето. И Айшето и Красе стенка така. Има ли други? Ако искаш да общаваме ги, да мога да ги извикам. И Айшето и Красе. И Фанети и Шишкос. Ам. Така, някои техни роднини, примерно, може Наско. Наско също да доди. Красе си Айша, у Наско Талел и Шишусто Дакъс. Така, 50 евро за Фанито и Шишкото от Телка и Алиен. Украса стиеше вече Пашманди. 50 евро също да за малото семейство, нека да са живи и здрави. Така, също така за тази сватба, за Галето и неговата съпруга дават също 50 евро. Нека да са живи и здрави. Миглена и Мишо. Така, Миглена и Мишо ги няма. За тази сватба дават 60 лева. Нека да са живи и здрави. Мишо.
Така, те пожелават на всички млади, които те не бяха на техните сватби, да са живи и здрави, много да се обичат, много да са щастливи. И нека Бог да ги благослови. От приятелите на Зетя, Митко и Ренито дават 50 лева за младото семейство. Нека да са живи и здрави, Митко и Рени. От Мемет, 5 точки за Викача, 5 за доктора, 5 за оркестъра и сумата от 100 лева от Мемет и неговата съпруга за младото семейство. Нека да са живи и здрави. Фикито и неговата съпруга дават 70 лева за младото семейство. Няма ги. Пратили си подаръка. Нека да се живи и здраве. Продължаваме. И мемето стати ли скалумята и си вечерява? А бе, и си вечерява. И си да, сада. Ти наши маха я сами. Така, при мен е вече сватката на Кикито. На Красо баба му, 5 лева дава за оркестъра. Ела си ма по-башо карикманди. Лако ги вез и часа. Укики с промяса. Лаки пен, по до чайница ти промисла ти ги кедан си гус. Галят и живка, мароминца кедан си гус. Айде един хубав кючек на тях. Зай, джамбо, джамбо, кючека джамбо, джамбо. Специално да идете пианисти, който на Бългия. Сватката на Динса и бите на Красо, баба му даде 100 лева за малото семейство. Сватата от Тича. Нека да е жива и здрава. Така. 100 лева дяла, макака Ати, Тиможан Трасамис, който е в Холандия. 100 лева дяла за малото семейство. Нека да е жив и здрав самето. Рамадан и Натка. Сенинонон. 60 лева. Бени ми, че долбур муж. Дора Иван дават 100 лева за младото семейство. Нека да са живи и здрави. Дора Иван. От Иван Шумена 10 лева специално за Сашо. От Иван Шумена. И Димитриста и Милка в Холандия. Димитрис дела 50 лева за малото семейство. Нека да е жива и здрава Милка и нения съпруг. Саши си има заблудиме, ако кажеш пара е леско шоро. Ама бузора опа шоро изили. Да, стара пара. Така, продължаваме. И Минка, ти гоше с дена. Столео за младото семейство. Нека да са живи и здрави. Гошка с наолта, гале, гошка с наолта, обичая са 50 лева. Нека да е жив и здрав. Продължаваме, при мен е вече... Яметуското и Павлинака семейство ста 300 лева за младото семейство. Нека да са живи и здрави. Ламет и Павлина. И Димитричка Пашманди, Димитричката ти лакодомиста, 70 лева за младото семейство. Живи и здрави, Димитричка и нейното семейство.
и красиста ти е шеята, ленга семейство ста 200 лева за малото семейство. 10 точки за оркестъра, 20 точки за оркестъра. Борю Гивес, украса си Фани, Лангелис ти Себат, Текелене Кечакос. Ти украсникус. А, ти украсникус, да, вей би сте рясли. Добре, айде ни хубав кючек за тях. Столева, конди ла ле, Василе? Уславис! Он най-начо казай. Ти изсилия дена столева за младо семейство. Славчо, Васил иска специално Славчо да изиграе един кичек. Е там на място, бе, човек, на място. А на дансинга да... Машкара трябва тези. Айде, Славис, един кичек бърз за тях. Трябва да се бае манша. Продължаваме. Данчо и неговата съпруга дават 100 лева за малото семейство. 10 точки за оркестъра. 10 точки за оркестъра. Ела, Норди. Норди, а към ти режимани. От Красето 100 лева за малото семейство. Нека да е жив и здрав. Красто и неговата съпруга. Кючека Казабланка. Казабланка. Всички младежи на Казабланка. Всички младежи на Казабланка. Казабланка, ой ми шиши банка. Казабланка, Казабланка. Казабланка, ой ми знато банка. Казабланка. Без номера, бе. А тебе си... Айде, това не продължаваме. Продължаваме. Тебе всичко да е, бе. Шенай и Стефан дават 100 лева за малото семейство. Нека да се живи, здрави. Шенай и Стефан. 5 лева дават за оркестъра. Абе, като казвате, ребо мучно, не мога да пира чага от кама. Един бавен кабадан за тях. Булката взете, кръсника, кръсничката. И красото с жена си. Айде, чек бай. Чек.
Ласан, ти Кръстина Дена, 80 лева за младото семейство, нека да са живи и здрави. Ласан, ти леско семейство. Красито и Китка дават 80 лева за малото семейство, нека да си живи и здраве. Продължаваме, давай. 100 лева от Ивко и Радка. Живи и здрави. Тошко и Галя дават 50 евро за малото семейство. Митко и Милена дават 100 лева за малото семейство, Салмано. Нека да си живи и здраве, Миткос, моя набор. Валя и Сашко дават 100 лева. Ян Куста, 50 лева за малото семейство. 10 точки за оркестъра. Най-новата песен на Мандито Кайсен. И Жигулата, 50 лева за малото семейство. Нека да живи здраво. Нека да бъде поздрава специално за Маринчо, който е в Берлин. От Кики Стилачи, Боруле Гилетти, Украсни Коя. Чалга чегар жену бим нас, Еснам кара жену бим нас, Комачи гара жену бим нас, бим нас, бим нас. Милчо и Куля, Охара Сияни, Огалис Полумяса, Кемал Уста Полумяса, Дин Сайбис, Бълката взетия кръстниците на дансинга. Някакъв определен кючек. Кючека на бабача. Кючека на бабача. Бабача. Чакай, Чакос, му продължава с еднакво. Запомни си как е Чакос. Терецима, терецима. Така, продължава кючека. Мариан и Петрото дават 50 лева за малото семейство. Същата кючек да продължи. Майната Керин, ще продължаваме с даряването. Байге, че я чулта. Намам ти астерато след малко. Така, продължаваме. Наско и Живка дават 100 лева за малото семейство. Нека да са живи и здрави. Ласан Тияни, само малко стадена, 50 лева за малото семейство. 10 точки за оркестъра. 10 точки за оркестъра. Кътка. Матери, сжимайте. От Дюн Сайберис, Болката взете, Кръстниците и специален поздрав за Меймет, който е в Холандия или къде, в Германия или? В Германия който е. Определен кичек и сито, пари също кичек, може да са тляс? Хайде също кичек! Росен и Мъна дават 80 лева за малото семейство. Нека да са живи и здрави. Стефани, Стефани, Марев зовут. Боби и Цеца дават 80 лева за малото семейство. Киро и Бистра, Стефани. Киро и Бистра дават 80 лева за малото семейство.
Попасти Гуди също 80 лева за малко семейство. И пламенска семейството 200 лева. Нека да е жив и здрав Пламен и неговото семейство. При мен е Киро. Голи си и Милка. 200 лева от Голито и Милка, братовчедите на Зетия. Алико и Елена, 200 лева. За малото семейство. Макака Гела ти, Жан Троаме, дена 100 евро. Нека да са живи и здрави. Зелена яка на фантазия, 10 точки за оркестъра. Поздрав за втория етаж. Голи Милчу, Попас. Дали валурја, а и вечај, и преке камера, зелена јака. Дали валурја, а и вечај, и маза вдигено, живи та-та-та или не, рата вкелела. Само след малко. Соня и Валю дават 50 лева за малото семейство. Нека да са живи и здрави. Ламет от сина. Саманоста, Кепикеста, дела 70 лева за малото семейство. Нека да е жив и здрав. Ламет, риска ли ми? И он на некът канали. Германете он. Киде. И не взята 50 лева за малото семейство. Нека да са живи и здрави. Здравка и Мемет дават 50 лева за малото семейство. Нека да са живи и здрави. Здравка и Мемет. Окало му приятел отбичал на 200 лева. Окалото и Фадимка за младото семейство. Те са в Германия. Есмералда. И нения съпруг, те ги няма, нали? 50 лева за малото семейство. 10 точки за оркестъра. Айде един специален поздрав за тях, за всички тях. Благодарим на играчите и на всички хора, които ги няма и си пратиха подаръка си. От Минер Топе, 100 лева и от Фането, разбира се. Моя приятел, нека да се живи и здрави, цялото му семейство. От Диан и бременната Мери, 100 лева за моето семейство. Бременната Мери, така. Макаенчо, Суалико, Сиянета, дена 120 лева за малото семейство. Нека да са живи и здрави. При мен е вече Мартин. Приятелът на Галето, Мартин, дава 100 лева. По-известен като Окало. Добре, той иска... Чаралова се! Дигла пека. Който може да е Мартинис, ме тази го. Денис и Сузана дават 50 лева за малото семейство. Нека да са живи и здрави, Денис и Сузана. Урос и Стиангелина дена 50 лева. Те са в Холандия майнари, няма ги.
Искреността, 50 лева, върбицата. Попа, стиовка, дена 100 лева за малото семейство. Димка и Шушу, 100 лева за малото семейство. Нека да са живи и здрави, Димка и Шушу. Има ли, няма ли? И сега клачок е чакос, Димка, баша, не си кода. Бомбучали си, зомбучали си, на подлачок е чакос. Ако няма, ако няма, лама как е чакос. Хайде! Има още хора, които не са дали паричките си. А това са Ирина. Баджанака ми е в Холандия. Та дала 100 лева за малото семейство. Нека да е жива и здрава Ирина. Това е здравният медиатор на село Ивански. Данчо и Катя лятото дават 100 лева за малото семейство. Нека да са живи и здрави Данчо и Катя. Има ли, няма ли? Мота им има ли, няма ли? При мен е вече депутата банкомата. Депутата банкомата. Епа! Банкомата дава 50 лева за малото семейство. Иска всеки, който обича банкомат и банкомата, да заповяда на дансинга. Радка Катката и Радка. Ай, Рома на такшу. И Радка Тингил, който обича банкомата, да излезе на дансинга. Айде, давай. Иди хубав ключек за тях.
дарим на банкомата. Има ли още, които са закъснели? Ако няма, да дадат при мене дюсайбите. Благословен съм, каза банкомата. Нека да е жив и здрав. Има ли, няма ли? Ако няма, дюсайбите да дадат при мене. Дюсайбиката, айде! Искам да й дам тези парички, които събрахме с общи усилия, за да помогнем на младото семейство. Заповядай, това е за тях. Всички да сме живи и здрави, казва тя. И пожелава на всички приятна вечер и вече сватбата е към своя край. Ане, той голито, бе, ти не чуваш, бе, мила, колко пъти къде, бе, има ли, няма ли, бе? Написа, така. Сто лева дават Анито и Голито. Нека да са живи и здрави. Ей, тук така продължаваме да ги слагаме. 70 лева дават Соня и Билял. Нека да са живи и здрави. Милена и Хапито ги няма. Нали така? Те са в Германия, дават 50 лева за младото семейство. Милчо и Коля дават 100 лева за малото семейство, живи и здрави, Милчо и Коля. Така, Голито, приготвени. Специален поздрав за Сашко. Милчо, Диана, поздравява ги. Поздрав, поздрав от Голито за Милчо и Диана. Имат годишнина. Много хубаво нещо, още дълги години да са заедно. Нека да се заповядат на дансинга. Попето с Йовка и те също. И Таратора с Малина на дансинга. Албанско такси майла. Диана и Милчо дават 100 лева за младото семейство. Нека да са живи и здрави, Диана и Милчо. Павлинис и Дианелия на Надка, бичал на 50 лева за младото семейство. Има ли, няма ли? Милчо, кажи бе. Той ги издокара. 10 точки за оркестъра. Баорити ги вестен като Галис. Полемяса телка дансингус. Гале, къде се бе? Русенска долома. Благодарим на всички вас, че уважихте. Автобуса тръгва. Булчинско хоро ще има. Абе, война, дирасов остави вече, кабе.
Ще има Бълченско хоро, ако иска някой. Гале, ти ги няма вече хората за винаги. Така. Thank you.
всички, които бяхте тук и присъствахте на сватбеното тържество. Искам да обявя още 50 лева от Малина и Росен от Салманово. Малина и Росен от Салманово дават 50 лева за малото семейство. Благодарим на всички и приятна вечер. Лека нощ. Има ли още, няма ли? Каски ме чели, он начинът малко шак така. Nasıl bir şeysin inanamazdın. Benim gönlümden aksaydın sana. Benim gönlümden aksaydın sana. Sen de severdin dayanamazdın. Sen de severdin dayanamazdın. Ömrüm, bakışlarına ölürüm ömrüm. Üzülürsen üzülürüm, yaprak gibi dökülürüm ömrüm. Ömrüm, bakışlarına gibi dökülürüm ömrüm. Dünyanın kahrı çekilmez sensiz, dünyanın kahrı çekilmez sensiz. Bir yudum suyu içilmez sensiz. Bir yudum suyu içilmez sensiz. Sırat köprüsü geçilmez sensiz. Sırat köprüsü geçilmez sensiz.
mahşerde ismini ismime yazdım. Mahşerde ismini ismime yazdım. Ömrüm, bakışlarına ölürüm ömrüm. Üzülürsen üzülürüm, yaprak gibi dökülürüm ömrüm. Ömrüm, bakışlarına ölürüm ömrüm. Üzülürsen üzülürüm, yaprak gibi dökülürüm ömrüm. Bakışlarına ölürüm ömrüm. Üzülürsen üzülürüm, yaprak gibi dökülürüm ömrüm. Bakışlarına ölürüm ömrüm. Üzülürsen üzülürüm, yaprak gibi dökülürüm ömrüm.